тестват националната система за предупреждение, оповестяване при бедствия и въздушна опасност на 2 април от 13 часа. Националните сигнали за тревога ще бъдат задействани в 11 областни града, както и в 30-километровата зона за неотложни защитни мерки на АЕЦ Козлодуй. Тестът е с цел проверка на техническото състояние на съоръжението и обучение на населението за разпознаване на сигналите.